Червені go into the red corner. Please welcome the boxer representing Italy, Melissa Gemini. The senior go into the blue corner. Please welcome the boxer representing Hungary, Victoria Stiwa Ambrus. Да, виждам, че в столичната зала София има и унгарска агитка. Сега, след като чухте, че едната от финалистките е Виктория Амбрус в синия ъгъл, срещу нея поредната италянка, четвърта в днешната програма, Мелиса Джемини, истински фурор на Сквадра Азура. Червения ъгъл, Мелиса Джемини по пътя си към финала прегази Мария Леснова от Беларус с 5 на 0 на 8 на финалите. На четвърфиналите победи с 4 на 1 с риски гласа представителката на Русия Виктория Бирева. А на полуфинал отново с 5 на 0 победи и Джулия Розанска от Полша. Италянката, която наистина заслужава адмирации, ще срещне много силната унгарка Виктория Амбрус, която имаше шанса да почива в първия кръг. След това победи с 5 на 0 представителката на Англия Елоис Челенджер. И на полуфинал също с 5 на 0 ирландката Лея Гейлан. Вижте как се гледат по подобие на големите професионални гала вечери. Буквално я изяде с поглед Мелиса Джемини. Да видим обаче на ринга сега. Добре ще ги различавате. В синьо е унгарката Виктория Амбрус. В червено италянката Мелиса Джемини. Ще успее ли тя да донесе трета титла за страната си? Ще разберем следващите минути. Категорията е 69 кг. Ударите вече стават все по-тежки. Това е единственият шанс за Унгария да стигне до злато на това европейско първенство. Малко по-високо е унгарката. Сега две бързи попадения от страна на Мелиса Джемини попаднаха в целта още един ляв. По-разпиляна изглежда унгарката на тези първи секунди на двобоя. Вижда как я дебне Джемини и при всяка добра възможност веднага пробива защитата на унгарката. Пробва и апъркът сега италянката. Бавничко, доста бавничко е темпото. Не е много чист удар сега в тила на съперничките от страна на Амбрус, което би трябвало е доста по-свежо от своята съперничка. Все пак е играла една среща по-малко. Ето и първо сега неофициално предупреждение на украинския рефер за вдигнат малко главите. То бе насочено към италянката, но важи и за двете. Сега опит да забърза малко темпото от страна на Джемини. Не е много успешен. Разминаха се тук. Вижте колко бавно се обръща унгарката. Всичко като че ли става на забавен каданс. А едва сме още в края на първия рунд. Не искам да си представя какво ще бъде в третия. Едва ли въобще са се изпотили и двете. След това полунапрягане. Мелиса Джемини изглежда свежа, докато унгарката, виждате как буквално се строполи на стола.
А не видяхме някакво движение да има от двете страни. В следващите три категории всички финалистки вече стигнаха до спора за титли само с два мача, тъй като нямаше достатъчно участници. Да се призната истина е, че най-многобройни са леките категории, а особено при девойките, колкото се отива по-високо в килограмите, все по-малко стават кандидатите за слава. Начало на втори рунд между Мелиса Джемини от Италия в червено срещу унгарката Виктория Амбрус в синьо. Седми финал в днешната следобедна сесия на Европейското първенство по бокс за младежи и девойки, което наблюдавате на живо в ефира на B1B Action TV в столичната зала София. Пожелаваме се малко така да се пораздвижат и двете боксерки. Все пак е финал. Сега най-после мисля, че успя тук без да крита от съдята, но мисля, че унгарката успя да пласира един добър десен прав. Сега се размина. Знам от какво се измориха толкова, особено как диша унгарката. Имам чувство, че са в 10-ти рунд. Аз сме в средата на втория. Наистина очертава се още един така доста, да не кажа по-силна дума, доста странен финал на 33 оборота. Опитва се да работи в трупа на своята съперничка Джемини. Ими за съжаление продължават по същия начин. Не съм наблюдавал такава среща. Много грозен матч, колкото и силно да прозвучи. За финал с такива забавени движения изтича втория рунд. Сега Амбрус вкара един удар, което обаче мисля, че италянката без права да играе точно в този момент. И сега ето първо официално предупреждение на Виктория Амбрус, което най-вероятно ще реши изхода и на матча. Ако не беше то, не знам как ще да определят кой е победителя. Ако имаше вариант, след такава игра биха преседали и два сребърни медала, тъй като нито една от двете не заслужава титлата, но да видим пък в третия рунд, може и да ни изненадат. Ето сега ще се убедите на повторението. Без думи, без коментар тук. Ето това беше удара, който успя най-сетне да пласира. Доста се тук италянката, тъй като явно имаше команда стоп от рефера. Да видим сега дали ще се пораздвижат малко Мелиса Джемини и Виктория Амбрус. Леко засилване на темпото забелязвам. Oh!
Наистина жалко, че нямаме представителка в тази категория. Със сигурност би стигнала до финала, защо не и да триумфира. Не съм наблюдал останалите срещи, но като гледам финала какъв е в тази категория. Няма никаква надежда за някаква достойна смяна при дамите. Ето сега най-после нещо като размяна. Но толкова са леки ударите, че... Сега поредната прегръдка. Интересното от целият бабой бе официалното предупреждение за унгарката. Ще навлезем сега и в последната минута. На този пак ще го наречем, меко казвам, странен финал при девойките до 69 кг. А ето сега и предупреждение за Мелиса Джемени. Е тук вече украинския рефер фърли в тотален размисъл съдиите, да видим сега какво ще правя, след като и двете имат по едно официално предупреждение и как ще определят коя е по... Трудно е да се каже добрата, но по-малкото слабата от двете, да кажем, състезателки. Някакви опити за размяна. Опитват се от двата щаба да активизират своите състезателки. Имаше тук удар на унгарката. И край на този, бих казал, много странен финал. Виждате колко са изморени и двете, никой не вдига ръцете, дори няма сили да ги вдигнат. Така като ги гледа човек отстрани, ще кажа, че са изиграли поне 12 рунда. Е, сега да видим какво ще е решението. Не искам да съм на място на съдиите. Победител по точки с единодушно решение на съдиите. Winner on points by unanimous decision, the boxer from the red corner. Мелиса Джемени, representing Italy. Трета титла за Италия. След този така странен успех на Мелиса Джемени. 5-0 съдийски гласа срещу унгарката Виктория Амбрус. Така виждате какво е разпределението на съдиите. Българския рефер дава тотално предимство на италианката, така че тя се присъединява към Даниела Голино и Мартина Лапияна. Тоест Голино е с сребро, Яна е с злато и Ерика Причендар. До 75 кг. Балът номер 307 in women's youth middleweight category. Рефер на срещата, рефери Сандор Папай, Хунгари. Judges, Bulgaria, Ireland, Scotland, Italy, Poland. Червения ъгъл, into the red corner, please welcome the boxer representing Lithuania, Габриеле Диекунтайте. В синия ъгъл, into the blue corner, please welcome the boxer representing Turkey, Сена Ердоган. Така чухте, уважаеми зрители на B1B Action TV, да си пожелаем малко по бърз финал. Осми поред 75 кг-овите. Габриела Диекунтайте в червено от Литва. Единствената представител към Балтийската държава в спор за титла срещу Сена Ердоган от Турция, южната ни съседка.
Има представителки в последните три финала. Сена Ердоган, след това ще видим и Елнур Сагит и Бусра Исилдар. Казах ви, че в тези категории само по две срещи, за да стигнат до финала, изиграха тези две състезателки. Габриела Диаконтайте победи на четвъртфиналите Вероника Корец от Украина с 5-0. А на полуфинала много трудно ирландката Елиса Орурк с 3-2. Сирийски гласа, докато Сена Ердоган на четвъртфиналите много труден успех също с 3-2 срещу рускинята Ангелина Цатурян. И на полуфинала с 4-1 сирийски гласа срещу французойката Талия Брило. Стриктен е унгарски рефер, проверява състоянието и на двете боксерки. Не мисля, че може да наблюдаваме финал като предишния, но си пожелаваме сега един доста по-зрелищен и атрактивен двобой. В червено Габриела Диаконтайте от Литва, в синьо Сена Ердоган от Турция. Тук виждаме какво доста по-различно бурно начало с еминичката на турския президент. Ердоган тръгва много смело напред. Но и решила да приключи бързо тази среща. Така леко стресирана изглежда Диаконтайте. Която има малко по-особен стил на боксиране. Сега и тя се събуди. Успя да вкара ето още веднъж. Добре контрира тук. Засече на няколко пъти Ердоган. Опитва и апъркати. Добре, добре. Ето тук става сблъсък. Все по-тежки ще стават ударите. Да, се по-смело гледа напред литовката. Сега позаспа малко, като че ли очакваше тук да бъдат разделени, но туркинята пък не спира да работи при същото време. О, тук дясно крушеве на Диаконтайте попадна в главата на Ердоган. Още една добра размяна. Наистина коренно различен двобой. Колкото по-бързо го забравим предишния финал. 75 кг. Не спират да атакуват. Много агресии в двете. Хубав първи рунд правят. Но и следващия са такива. По-активно тръгна Ердоган, но постепенно пък Диаконтайте понамери ритъма, въпреки че инкасира доста удари. Доста и се пропуква защитата. Успява и тя да вкара. Отново тук Ердоган, силна серия. Почти няма защита Диаконтайте. Чуваме подкрепа сега за Сена Ердоган. А тук вече наистина заслужава да поседнат малко двете съседателки. Поизразходваха се. Може би с леко предимство на Сена Ердоган. Ето това е литовката Габриела Диаконтайте. Която много се измъча на полуфинала. Срещу много по-високата от нея ирландка Елиса Орурк, но успя пак с много характер и спортна злоба и хъс да стигне до финала. И сега доста прилично се държи срещу Сена Ердоган. Имаше и доста добри моменти в този първи рунд.
Втори раунд. Раунд 2. Ето отново здраво захапване в началото. Опитва се да диктува събитията на ринга Ердоган. Владее центъра. Взима инициативата. Добре контрира обаче и Диакунтайте. Това е малко повече изненада. Да завърши атаките. Хубав десен прав сега на Ердоган. Още веднъж по-разклад и сериозно тук литовката. Сега тук неофициално предупреждение от унгарския рефер към турската съседателка. Тръгва, може би малко по-смело още трябва да направи това Диакунтайте, за да респектира своята съперничка. За втори път и мисля, че се очертава официално предупреждение за Ердоган, ако продължава с тези не особено чисти удари. Доста стриктен е унгарския рефер. Ето хубав ляв прав сега на литовката в лицето на туркинята и наистина не отстъпват и двете. Постоянни атаки. Ако не, другото поне носи на доста удари балтийката и то добре ги понася. Сега добре е засече отново Диакунтайте. Добра контра тук. Ще им бъде доста тежко в третия рунд, но продължава да върви напред Сана Ердоган. Започва вече да се служи и съперкът и Диакунтайте. Много добро дясно круше. Сега Ердоган върна отново апъркът на литовката. Ими браво, тези момичета наистина. Вижда се, че се раздават не на 100, на 110%. Правят бой. Вижте какъв финал на втория рунд. Поредица от размени. И аплодисменти заслужени за двете. Ето това е Диакунтайте, Габриеля Диакунтайте. Не знам дали чува точно какво ви казва треньора в момента, но на моменти наистина тотално занимарява защитата си. С мисълта само за атака, но това накрая може да се окаже и решаващо за крайният изход. В този 8-ми финал от Европейското първенство по бокс за младежи и девойки от столичната зала София. Трети и последен рунд. Раунд 3. Да видим сега да отново силно начало на боксерката от южната ни съседка. Единственият шанс за титла на Прибалтийските републики, дали ще се увенчае с успех. Всичко е в ръцете на и краката, разбира се, на Габриела Диакунтайте в червено. С по-голямо самочувствие играе се на Ердоган. Но пък в никакъв случай нейната съперничка ни отстъпва. Сега неофициално предупреждение да дигне малко главата. Ето, добре влезе тук. От виката, ето още една хубава размяна. Има подкрепа туркинята от трибуните.
Да, няма да изневерят на стила си. Двете така ще завършат в боя. Както го и започнаха. Атаки от първата до последната секунда. Много удари от тях. Доста нечисти и не попада в целта, но имат желание, стараят се. Малко по-разнообразна е туркинята. Виждате как прави опити да съкрати, след това да изтегли от дистанция, да не се удари при излизане. Сега и литовката атакува. Ето за трети път едно и съща забележка. Неофициална все още за Сена Ердоган. Добро дясно крушение на туркинята сега. Още веднъж. Доста по-еднотипно атакува Диакунтайте, но видяхме, че до момента сирийте награждават настойчивостта. Така спечели титлата си и Ниан Фей, така стигна до титла и Джема Ричардсън, все от британската школа, докато Литва няма някакви традиции в бокса, но това е като светлина в тунела. Аз съм по-неприятно изненадан от държането на Габриеля Диакунтайте, която нито за миг не спря да върви напред и да отвръща на ударите на Ердоган. Последни 25 секунди. И двете дават максимума, последните резерви, които са им останали. Удар след гонга на Ердоган. Отърва се тя без официално предупреждение. Аплодисменти и за двете състезателки. Виждате, че са там стоят на краката си, но пък наистина се бориха. Мъжки бих казал. Да видим сирийското решение сега. По-спокойни изглеждат в турския лагер. Или пък това няма да е една така начална серия за Турция. Единодушно решение на съдиите. Winner on points by split decision, the boxer from the red corner, representing Lithuania. И ето да, за пореден път браво на Габриеля Диакунтайте. Очакваше туркинята да им вдигнат ръката, но ето малцината, нейни съотборници от Литва. 4-1 сирийски гласа за Диакунтайте. Единственият, който е дал за туркинята. Наистина заслужава това момиче и да се възроди бокса в Прибалтийската република. Ето последните секунди. Бори се мъжки и заслужи титлата. Докато Сена Ердоган с по-голямо самочувствие така изигра и лоша шега. Мисля си, че е достатъчно това, което е направила. Оказа се, че не е. Така че Турция пропусна първия си шанс за титла. Но пък още в следващата категория може да го стори. До 81 кг. Ще видим сега нейната сънародничка Елонур Сагит срещу още една англичанка Емили Аскът. Все още обаче наблюдаваме най-интересните моменти от последния третия рунд. От бих казал изнаваща, но пък напълно заслужена титла да Габриеля Диакунтайте и Литва с златен медал на този еврошампионат. Сребърно отличие за Сена Ердоган от Турция. Среща номер 308 при девойки в категория до 81 кг. Bout number 308 in women's youth light heavyweight category. Рефер на срещата. Рефери Сергей Асанов, Беларус. Judges, Poland, Germany, Moldova, Romania, Russia. Червения ъгъл into the red corner. Please welcome the boxer representing Turkey. Elanyil Sagit. В синия ъгъл into the blue corner. Please welcome the boxer representing England. Emily Asquith. Виждате на вашите екрани излеза представителката на Англия, Емили Аскът.
срещу нея в червения ъгъл, поредната надежда на Турция, Елнюр Сагит. Тук ще има подкрепа и за двете. Елнюр Сагит. Както вече казах, нямаше тук в тази категория 8-ми на финална среща. На четвърфинала се справи с украинката Олесия Крусюк с 5 на 0 сирийски гласа. На полуфинала много трудно елиминира молдовката Дария Козорец с 3 на 2. Виждате я на вашите екрани. Червено Елнюр Сагит от Турция. Англичанката пък Емили Аскът отказа в третия рунд на четвърфиналите бетани Джанет Долси от Ирландия. А на полуфинала също много трудно с 3 на 2 сирийски гласа при чупирускинята Салтанат Меденова. Така че и двете, бих казал, са се промъкнали доста трудно до финалите. Огромна разлика в височината, виждате. Усмивка на туркинята Елнюр Сагит срещу много по-високата от нея Емили Аскът. Видяхме обаче преди няколко финала какво се случи на много високата Стефани Вон Берг от Германия. Бе надиграна с 3 на 2 гласа от много ниската и бойка англичанка Джема Ричардсън. Сега обаче да видим дали ръстовото превъзходство и тук ще се окаже измамно предимство. Вижте колко компактна е туркинята. Сега не изгледаше толкова ниска, като се качваше на ринга, но перефразираме поредната битка между Давид и Голиат. И това доста нахъсано започва представителката на южната ни съседка. Доста ще е трудно да стигне до добра позиция за тежък удар. За сега поне британката умело се възползва от дългите крайници и дължи на безопасно разстояние своята съперничка. По-рязка изглежда сега Елнюр Сагит. Докато по-плавни, по-обрани са движенията на Емили Аскът. Ми трудно ще и на двете за се така приспособят към играта на съперничката. Доста се движи, тя няма друг избор. Туркинята опитва се да съкрати дистанцията и да стигне до добра позиция за силен удар. Сега видяхме и на колене британката. Последни 30 секунди на този първи рунд. Близкия бой няма никакъв шанс Аскът. Надявам се да го осъзнае колкото може по-бързо. Добре бе контрирана туркинята сега. И би го причислил към така наречените проучвателни първи рундове. Виждате, гласовитата турска агитка подкрепя стабилно Елнюр Сагит. Виждате на вашите екрани. Ниска, но много подвижна. Thank you.
seconds. Out. Край на почивката и начало на втори рунд между двете състезателки. Няма промяна в стила на боксиране. И от синия и от червения ъгъл. Още едно предупреждение да вдигне малко главата Нюр Сагит. Трудно е да с тази разлика да се получи така интересен сблъсък. Въпреки старанието и на Сагит и на Аскът. Отново така неофициално предупреждение към турската боксерка. Последни 40 секунди. По-пасивна е британката. Може би някаква тактика е избрала нейния щаб. Ето опита се във всеки клинч да излиза с удар. Туркинята. И с оглед на равностойните битки виждаме, че съдите предпочитат тези, които диктуват темпото и се раздават повече. Това е турската съседателка до момента. Seconds out. Трети и последен рунд. Round 3. Начало на третия последен рунд в тази предпоследна финална среща. Категория до 81 кг при девойките в червено. Еланюр Сагит от Турция, в синьо Емили Аскът от Англия. Много по-ниската съседателка на южната ни съседка, с много повече старания и спортен хъс. Мисля, че за сега печели симпатиите на зрителите. Поне не знам какво ще отсъдят съдиите. Все пак има 2 минути до края, но пък много повече очакваме от Емили Аскът.
Един пък може пък да промени тактическата си постройка. Опита сега да тръгне малко по-спелно напред британката, но виждате как добре я държи. Хитро бих казал. Сагит. Тук е време, може би, да се намеси рефер от Беларус. Сега успя най-после да нанесе два поредни удара в главата Емили Аскът. Твърде малко се обаче за изминалите 8 минути. Пригама ги към по-голяма активност беларуския рефер. Няма друг ход в момента. Еланор Сагит. Трудно е сега, ето отново с дългата си лява ръка успя да пробия на няколко пъти защитата на туркинята. Посъбуди се Емили Аскът, дали не обаче не твърде късно. Отвърна тук добре и туркинята. 20 секунди. Измори се повече със сигурност Еланор Сагит. Тя бе и по-активната при цялото време. Опитваше да... Ето тук сега силни последни секунди за Емили Аскът. Дали пък това няма да натежи? Край на тази среща. Финал, предпоследен от следобедната сесия. В червено Еланор Сагит от Турция, в синьо Емили Аскът от Англия. Да видим кого ще предпочитат съдиите. В нито един от двата лагера не се радват. Странно. Обикновено след такъв двубой и двете страни вдигат високо ръцете. След загубата на Ердоган да видим сега дали Леонор Сагит ще донесе първа титла за Турция. Победител по тачки с единодушно решение на съдиите. Winner on points by unanimous decision. The boxer from the blue corner, Emily Asquith. Емили Аскът, дори тя бе изненадана от това решение. И той единодушно. Да видим сега и 30 на 2. Абсолютно единодушно за Емили Аскът. Ако съм изненадан, не знам какво толкова са видяли в британката, която доста рядко атакуваше, но титла за Англия, благодарение на Емили Аскът срещу Еленор Сагит. Тук бронзо е за руската Меденова и молдовката Козорец. Плюс 81 килограма. Баут номер 309 in women's youth heavyweight category. Рефер на срещата, рефери Никос Путахидис, Грис. Джаджес, Спейн, Франс, Скотланд, Итали, България. В червения ъгъл, into the red corner, please welcome the boxer representing Ukraine, Мария Кривонис. В синия ъгъл, into the blue corner, please welcome the boxer representing Turkey, Бушра Ишилдар. Сега излизат на ринга и финалистките в последния финал от днешната следобедна сесия при най-тежките над 81 кг в червения ъгъл украинката Мария Кривонис. Срещу нея още една представителка на Турция, трета поред Бусра и Силдар в синьо. Те също нямаха срещи на осми на финалите, направо започнаха от четвърт финал. Там украинката Кривонис отказва във втория рунд представителката на Испания Мартинес Клара Парио. А на полуфинала също с отказването единствената съседка, която не изигра два пълни мача до тук. Мария Кривонис от Украина отказа още в началото на втория рут румънката Елена Петре, така че много убедително до момента е представителката на Украина. От своя страна пък Бусра Исилдар на четвърфинала победи с 5-0 сирийски гласа Ксения Олифиренко от Русия.
и на полуфиналите също с 5 на 0 полекинята Мартина Янцеркелевич. Надяваме се да сложат един хубав финал на съдобената сесия. А само след около час, уважаеми зрители на BOMB Action TV, ще може да наблюдавате и финалите при младежите, където ще има трима българи. Да им пожелаем успех. Виждате какво начало тук на този сблъсък при най-тежките, каква размяна. Само могат да се учат доста по-леките от тях категории. Не се връщаме пак. Браво и на Мария Кривонес и на Босра и Силдар. Здрава битка още от самото начало. Много хубаво сега дясно круше на Кривонис. Явно е решила да приключи тази среща като в подобие на предните две. Виждате, че килограмите няма значение. Качеството е важно. Страхотна размяна между двете. Ето това е финал при най-тежките. Еми след тази бурна първа минута е нормално и да си починат малко. Ето сега пак туркинята работи здраво. Събуди се и публиката в залата. Много подкрепа за Турция. Украина също има две от най-гласовитите агитки тук в столичната зала София. Този път обаче Мария Кривонис явно си е намерила майстора, среща доста по-сериозна съпротива. Все пак все още не е дошъл нейния силен момент. Втория рунд, където отказва до момента и двете си сапернички. Добре се нагоди към сила и Босра и Силдар. Ето отново в атака е представителката на южната ни съседка в синьо. Това е последният опит за Турция да стигне до златното отличие, след като и Сена Ердоган и Ленур Сагид загубиха своите финали. Дали пък от три финалистки ще останат без нито една титла? Представителката на Турция ще разберем след малко. Край на първи рунд. Борят се здраво и двете. Две попадения на Исилдар в целта. Точно в края на този първи рунд. Аплодисменти и за двете. И за Мария Кривонис от Украина и за Босра Исилдар от Турция. Доколкото им позволяват килограмите, наистина се раздават на максимум. А виждате, украинките по традиция не сяда на почивките. Слушай внимателно сега указанията, да видим някои от по-интересните моменти в... Ето виждате каква размяна непрекъсната. Върви напред Мария Кривонис, а отстъпвайки се удар също отвръща на удара с удар. Браво, браво на тези две момичета. Страхотни размени направиха. Но отново са посъбрали малко сили. Сега да видим такъв зрелищен втори рунд. Малко по-висока е и се удари. Като че ли малко по-организирано се опитва да закони това превъзходство с добре подготвени атаки. Използва момента, когато завърши атаката на нейната противничка и веднага да я контрира.
Ето още една хубава размяна между двете. Много силно сега. Ляво и дясно крушена и се удар отвърна с едно попадение и кривонис. Туркинята е тази, която владее инициативата. Опитва се да наложи своя стил на игра, да диктува темпото. Но пък Кривони също дебне за своя шанс. По-бавно се отегля. Именно там е шансът на Босра и Селдар да нанася повече удари. Малко по-бърза е боксерката в синьо. Ето още сега успя да вкара две попадения в главата и в трупа. Тук отново доста силно. Не знам защо се разконцентрира така Мария Кривонис. Помисли, че ще бъде спряна играта или не знам, но бе свалила гарда си. Поразсеяна е тук. Съседателката в червено. Определено можем да кажем, че така леко предимство за Босра и Селдар в този втори рунд. И докато в първия Кривонис поддържаше равновесие, сега определено поизостава в размяната и в точните удари. Опитва се да избутва своята съперничка напред. Украинката. Отново инкасира два. Може би се и поизмори. Тук вече е оправдано при тези килограми. Наистина е закономерно. Как край на този втори рунд. Как като че ли с леко предимство за Босра и Селдар, което започна по-така с голямо самочувствие този втори рунд. Няма да седне отново Мария Кривонис. Сега да видим. Тук увисват атаките. Добре се изтегля, играе по-добре с крака и се удар. Ето виждате, добър изкиваш назад и отново веднага наказва останалата без защита своя съперничка. Не можахме да видим точно целият, но ето тази размяна. Seconds out. Всичко е готово за последния рунд от тази следобедна сесия. При девойките от Европейското първенство по бокс за младежи и девойки от столичната зала София, което наблюдавате вече цяла седмица в ефира на B1B Action TV. Спор за титлата при най-тежките. Мария Кривонис червено от Украина срещу туркинята Босра и Селдар. Турция с три финалистки, но в момента с два сребърни медала. Това е последния шанс за южната ни съседка да триумфира с злато. Още веднъж, докато гледате, ще припомня шампионките в тази следобедна сесия. При най-леките до 48 кг, за съжаление, Мелек Закифова отстъпи на Ерика Прищиндяро. Не, че бе по-слаба, просто такова бе решението на съдиите. С 4-1 съдийски гласа до 51 кг. Категорично още най-тенянка Мартина Лапияна надигра с 5-0 Виктория Фаболяк от Украина. До 54 кг. Ниан Фейс, по-голяма настойчивост от Ирландия, се набори с 4-1 над харватката Николина Чачич. Категория до 57 кг. Алина Кантимирова от Русия с 4-1 сирийски глас и надигра икономично. Друга италянка Даниела Голино. До 60 кг. Каролина Дюбуа от Англия победи също с 4-1 Нуния Сатрян от Русия. До 64 кг. С 3-2 гласа Джема Ричардсън от Англия надигра Стефани Фонберг от Германия. До 69 кг. Тук ще спестя Мелиса Джемини.
успя да излъже, бих казал, Виктория Амбурс от Унгария. До 75 кг. Успех за Габриела Диакунтайте. Раздари се литовката. 4-1 срещу Сена Ердоган от Турция. И в предишната категория до 81 кг. Поне според мен доста изненадващо. Емили Аскът и това убедително с 5-0 срещу друга представителка на Турция Еланур Сагит. Сега последни 50 секунди на този финал при най-тежките. Плюс 81 кг. Бусрай Силдар от Турция в синьо. С Мария Кривонис от Украина. Здраво се налагат и двете. Наистина измориха се, но пък адмирации за тези момичета. Духа на ферплея. Много коректен матч. Върви напред Мария Кривонис. Усеща, че трябва да е по-агресивна тези последни 20 секунди. И Силдар обаче, устъпвайки винаги с точно попадение, по-добра, по-умна игра от нейна страна. Да видим кои ще предпочитат съдиите. Последни 10 секунди. Ето дори след гонга се нанесоха по един удар. Браво на тези две момичета. Дадоха всичко от себе си. Вече решението в съдиите около ринга да коронават новата шампионка при най-тежките над 81 кг. Победител по точки с единодушно решение на съдиите. Winner on points by unanimous decision, the boxer from the blue corner, representing Turkey, Бусрай Силдар. И най-сетне титла и за Турция. Бусрай Силдар, първа титла за южната ни съседка. Усети Мария Кривонич, че това не е нейния матч, въпреки отличното си представяне до момента. Доста убедително за Турция. Така че първа титла и за южната ни съседка при най-тежките.